Нека надникнем в едно реално инвестиционно портфолио с хоризонт над 20 години. Да видим какво се крие вътре. Преди всичко, едно важно уточнение. Това не е финансов съвет, а анализ с чисто образователна цел. И така да започваме с числата. Какво всъщност виждаме в това портфолио? Ето я и нетната стойност. Чистите пари, ако всичко се продаде днес. Малко над 300 000 евро. А това пък е общата стойност на всички активи в сметката. Акции, ETF и всичко. И тук нещата стават интересни. Вижда се, че се ползва маржин, т.е. заемни средства. Добре, стига с общата числа. Какви са резултатите от началото на годината до сега? Само за около 3 месеца нетната стойност е нараснала с над 60 000 евро. Наистина впечатляващо. Супер, но откъде идва целият този растеж? Дали е само от пазара? Ето я и разбивката. Повечето е от нови депозити, но и пазарът е донесъл почти 12 000 евро. Щом има заеми обаче, има и риск. Нека видим как се управлява опасността от margin call. С други думи, колко може да падне пазара, преди да стане напечено? Ключът е в излишната ликвидност. Може да се мисли за него като за предпазен буфер на сметката. В случая буфера е доста сериозен – над 233 000 евро. Това дава спокойствие. А на практика това означава, че пазара трябва да се срине с цели 61%, за да има проблем. Точно такъв буфер позволява на инвеститора да спи спокойно, дори когато пазарите са волатилни. И това не води до трите стълба на дългосрочния успех. Търпение, постоянство и, разбира се, дисциплина. Като цяло, изводът е, че портфолиото е в добро здраве. С дисциплина има огромен потенциал за растеж. Точно тази дисциплина позволява на сложната лихва да направи своята магия през годините. И за финал, отново да напомня, това беше просто илюстрация, а не финансов съвет.